Слава на Бога! Бяхме хвалени, молихме се и ние сме солидарни с всички тези нужди, които бяха споменати и като хора, които изповядваме Христос, се молим. Молим се за разрешаване на определени проблеми, молим се за благословение, търсим Господа. И в нашето търсене на Господа се запознаваме и с други хора. Господ не събира с различни хора, с странни хора. Ние с брат Симеон нямаше да се познаваме, ако Господ ни не беше събрал по някакъв начин. Аз нямаше да се оженя за моята съпруга, ако Господ не беше събрал по някакъв начин. И тук нямаше да има църква, ако Господ по някакъв начин не беше събрал хора, вдъхновил хора, докоснал хора да направят това, което е бил вложил в сърцето им. Така че ние сме благословени хора, независимо през какво минаваме. Дори някакъв път, когато сме на немощ, когато сме в трудно време и си мислим, че Бог ни е оставил, ние пак сме благословени. Защото дори да минаваме през долината на мрачната сянка, Словото Божие казва и Псалома казва, че Той е с нас, Господ е с нас. Господ е с тези, които страдат. Блаженни, кои бяха? Тези, които страдат. Или са бъркам. Има ли такова блаженство? Блаженни страдащите. Има ли страдащи? Има ли такова блаженство? Блаженни гонените. Как беше? Блаженни гонените. Заради правдата. Заради правдата. Защото са гонени, значи страдат. Аз ми е много трудно да проповядвам тук, защото вашия пастор е много високо образован в Божието Слово и винаги така подхождам с страх и трепет. Но това, което искам да говоря днеска сутринта, е може би текст, който се чете на Велик ден. И аз ще ви прочета един текст от Евангелието на Йоан 20 глава, от 19 стих. Това е точно когато учениците се страхуват и когато са заключени в стаята. Христос е разпнат, Христос е убит, погребан и тяхната кауза, и тяхната вяра, и тяхната надежда в един момент е изпарена. И в Йоан 20 глава се казва следното: а вечерта на същия ден, първия ден на седмицата, когато вратата на стаята, където бяха учениците, беше заключена поради страха от юдеите, Исус дойде и застана посред тях и каза им: мир вам! И като рече това, показа им ръцете и ребрата си и зарадваха се учениците, като видяха Господа. И Исус пак им рече: мир вам! Както отиде спрете мене, така аз изпращам вас. И като рече това, духна върху тях и каза им: приемете Святия Дух. Вижте, обстановката, в която бяха тези хора, беше обстановка, в която те бяха изключително в безнадеждие, в страх, заключени, затворени. И изведнъж Исус застана между тях. Изведнъж Христос застана между тях и им докара мир, докара им надежда. И аз искам да спра на 20 стих. И като рече това, показа им ръцете и ребрата им, ребрата си. И зарадваха се учениците, като видяха Господа. Господ Исус Христос показа своите рани. Показа, че е бил наранен. Показа раните, които са символ на немощ, на слабост. И Той показа своите рани не на множествата, Той показа своите рани не на тълпата, а Той показа своите рани на своите ученици, на своите приятели. Малко по-рано Той ги казва, когато Той им казва, когато се храня, когато идат Пасхата, преди разпятието, че вие сте мои приятели. В Йоан 15 глава 14 стих: вие сте ми приятели.
И разсъжденията ми тези сутрин ще се бърнат. Имаш ли на кого да покажеш раните си? Имаш ли приятел, на който да покажеш раните си? Защото раната, било тя душевна, много често страдаме от душевни рани, духовни рани, трябва да бъдат споделени, трябва да бъдат показани на някой. Тук Христос им показва неговите рани с цел да им покаже, че той е същия, че той е Господ, който е бил умрял и който е възкръснал. Но показването на дадена рана е символ на слабост, символ на немощ. Ние хората ние реагираме така. Ние обикновено, когато сме наранени, крием нашите рани. Ние, когато сме засегнати, не ги споделяме тези неща, ние ги крием. Може би защото нямаме достатъчно близки приятели. Може би защото нямаме достатъчно хора, които са близко до нас, които да знаем, че когато споделим нещо, то ще бъде запазено в тайна. Или може би не виждаме хора, които да могат да ни помогнат как да превъзходим тези рани, как да превъзмогнем тези рани. Христос показа своите рани на своите ученици, на тези, които той нарече преди няколко глави приятели. И има разлика между приятели, между слуги, между ученици и между последователи. Последователите са хора, които следват нещо, следват някаква идея. Те може да следват нещата, които изповяват или в които така имат някакво убеждение отдалеч. Има много последователи на различни учения, различни хора, но те нямат пряк контакт със своите учители. Има последователи на разни диети, има последователи на здравословен начин на живот, има последователи на различни неща. Но те са някак се отдалеч, дистанцирани. Има последователи на съвременния свят, има много последователи на различни холивудски звезди, на различни певци и певици, но те нямат, тези хора, които са тяхни последователи, нямат пряк контакт с тях. Те ги следват някъде отдалеч. Четат за тях, гледат им снимките, но никога не са разговаряли с тях очи в очи. Никога не са се докоснали до тях. Защото тези съвременни звезди в кавички са много далеч от своите последователи. Тези, които са ученици, те са на по-близко ниво със своя учител. Те имат пряк контакт с него, те могат да разговарят с него, те виждат това, в което той ги обучава, те виждат живота на този своя учител. Виждат как той преминава в трудностите, виждат как преминава в когато е в слабост, в немощ, виждат как учителя реагира в различни ситуации. Наблюдават начина му на живот, наблюдават неговата обхода и те са в много по-близък контакт с своя учител. И по такъв начин учението се предава не само чрез уста, но и с поведение, с уважение, с вникване в характера на учителя. Затова, когато наши деца ги пращаме на училище и когато ние сме ходили на училище, много често някои учители са спечелили нашето сърце и този предмет сме го харесвали, сме го разбирали, сме се отдавали на него, а много от нашите учители така са ни отблъснали със своя характер и със своето поведение и дори предметът да ни харесва, постепенно развиваме и неприязани към самия предмет. Затова, когато имаме ученик и учител, е много важно поведението и характера на учителя. Чрез своето поведение, своя характер, той може да бъде да направи учението много по-интересно и по-достъпно. И учителя обикновено развива даден потенциал в своя ученик, било в физика, било в изкуство, било в каквато и да е наука. Това са такива принципи. Така че Христос развиваше своите ученици до това място, където те започнат да служат, където да почнат да слугуват, където това, което са го научили, да почнат да го прилагат. Не на мястото им каза, нали, и ги прати двама по двама, и им каза, идете, проповядвайте, болни изцелявайте, възкресявайте мъртвите, разнасяйте благовестието. И това, което бяха понаучили, започнаха да го прилагат. И той беше все още с тях. И ние говорим за служение, говорим за слуги. И в Евангелието на Йоан 15 глава той казва нещо. Това е моята заповед да се любите един друг от 12 стих, както аз ви възлюбих. Няма по-голяма любов от това, защото да дадеш живота си човек за приятелите си. Не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае, що върши господарят му, но ви наричам приятели. Защото ви явявам всичко, що съм чул от отца си.
Вие не избрахте мен, но аз избрах вас и ви определих да излезете в света и да пренасете плод и плодът да бъде траен. Така каквото да поискате от Отца в Моя име да ви даде. Това ви заповядвам, да се любите един друг. Става въпрос за приятели. Приятели. Приятелството е съвсем различно от да си последовател, да си ученик и да си служител. Да, служителят има помазание, има сила, той е облечен в Божията ръка е върху него да служи, но Господ казва, вие вече за мене не си слуги, вие сте мои приятели. И когато говори това нещо, следващото събитие, което става в живота е Господната трапеза, Пасхата. И Христос иде в Пасхата със своите приятели. В Стария Завет знаем, че когато трябваше да бъде пренесена първата Пасха, това беше семейно мероприятие. Семейството. С най-близките. С тези, които са приплетени с връзките на дома, връзките на любовта. Тези, които трябваше да заедно като семейство да стоят и да чакат минаването на ангела, който ще да избие първородните на Египет. Заедно цялото семейство пренасеше и дяха Пасхата. И заедно стояха под кръвта, под дома. Така че Христос прекара последната Пасха в неговия си живот с неговите си приятели, неговото семейство, неговите ученици, които може би трябваше да бъдат с тяхните семейства, аз не знам. Но тук ние виждаме една много по-дълбока връзка между Христос и неговите ученици. И той казва, вие сте мои приятели, и аз ви споделям всичко. И даже след като възкръсна, на своите приятели той показа и своите рани. На своите рани. Ти имаш ли на кого да покажеш раните си? Имаш ли такъв приятел, на който да споделиш нещата, които ти тежат? Имаш ли такъв човек около тебе, на който можеш да покажеш своите рани, които са обект на слабост и немощ? Защото раната е нещо, което ти си претърпял. Нещо, от което не си могъл да се избавиш. Нещо, от което не си могъл да избягаш. Нещо, което ти си понесъл. По такъв начин Христос казва на своите ученици, че аз имам рани, аз бях наранен заради благовестието, така че и вие ще бъдете наранявани. И вие ще бъдете наранявани. И това е много интересен момент, много силен момент, защото ние като вярващи хора обикновено се молим да нямаме трудности, обикновено искаме да нямаме проблеми, обикновено искаме да нямаме рани, обикновено искаме да живеем в тих и спокоен живот, да, амин. Но цялото християнство, цялото Христово учение е белязано със страдание. Господ Христос каза, че целият свят лежи в лукавие. Всичко лежи в лукавие. И още повече, тези, които вярват в Неговото име, те ще бъдат мразени. Те ще бъдат мразени. Така че всеки един християнин, който вярва в Божието име, той ще бъде мразен. На първо място от света, от дявола, от хора, които не разбират християнството. И тази омраза по някакъв начин, това напрежение ни наранява, или ни провокира, или ни огорчава, или ни обижда и ни кара да се затваряме повече и повече в себе си. Дали сме вярващи или не вярващи, светът е зъл. И ние виждаме последните събития, които станаха в Европа, и те са поредица от събития, как хора биват наранявани, хора биват убивани, и това зло по някакъв начин влияе върху целия свят. По някакъв начин влияе върху вярващи и върху невярващи. Така че светът е зъл. И ние ще бъдем наранявани. И ти трябва да имаш човек, на който да споделиш и да покажеш своите рани. Някой път ние сме наранявани и можем да се справим сами. Някой път ние можем да преодолеем нещата сами. Но някой път не можем да ги преодолеем сами. Затова, когато Христос говори за ближния, той дава една притча за добрия самарянин и се казва, че добрия самарянин беше този, който намери един човек, който беше бит и беше наранен. И той го натваря на своето добиче и го закара в една гостилница и го предаде на гостилничаря. Нали си спомните историята? Някой
ще те хване и ще те закарат при някой друг. И гостоначалят трябва да се погрижи за раните на този човек. Той трябваше да се погрижи и да го полива с вино и с масло, мисля, че беше в историята. Много ли типично за един гостоначар да се грижи за раните на някой си, който е пострадал? И така ние много често попадаме в тази ситуация на гостоначаря. Някой ни споделя нещо и ние трябва да се погрижим за него. Ние не сме професионалисти, ние не сме психолози, ние не сме доктори, но някой път в едно просто споделяне, в една проста приказка, в едно просто изслушване, Бог дава на хората около нас отговори или пък по някакъв начин ги разтварва от духовни или душевни терзания. Някой път се питам, кое беше по-важното, да бъде закаран до гостилницата този, който беше пострадал, или ролята на гостилничаря, който да се погрижи за неговите рани. Но така или иначе, ние като хора в нашия живот се сблъскваме с това. И нашата плът реагира, нашето его реагира, нашето човешко същество реагира, като ни кара да се затворим, да се отдалечим и да не споделяме това, което ни се е случило. Не случайно психолозите казват, че тези, които са преживели насилие, било сексуално или домашно насилие, те мълчат и се затварят. И първото нещо, което трябва да се направи, този човек да говори, да сподели това, което е вътре в него, да излезе наяве и по някакъв начин да се разбере какъв е проблема. Защото когато един човек е затворен в себе си, ние не знаем какъв е проблема като хора. Ние много често като вярващи казваме, Господ знае. Да, Господ знае, но ти трябва да има на кого да споделиш. Трябва да намериш верен човек, на който да споделиш проблема, през който ти минаваш. Дори той да не ти намери някакво решение, дори да ти не слуша само. Може да се молите. Споделената болка е по-лека болка. И така, Христос показа своите рани на своите приятели. На своите приятели. Знаете ли, по този начин той също ни показа нещо много важно, че ние хората може да живеем с раните си. Ние може да бъдем наранени и може да продължим да живеем с нашите рани. Може да продължим да живеем напук на всичко. Нека да се затваряме, ако да ги преодолеем нещата и да продължим да живеем нашия живот. Може да има някакъв белег, може да има някакъв разрез, може да има нещо, което да е останало върху нашето тяло. Това не пречи да продължиш да живееш. Не пречи да живееш. Сам Христос каза, ако ти съблазнява едното око, извади го и живей. Ако ти съблазнява ръката, естествено това е в духовен смисъл. Ако ти съблазнява отрежие и продължаваш да живееш. Защото по-добре е да отидеш в небето с една ръка, отколкото цял в пъкъл. В армията тези хора, които имат най-много наранявания и най-много белези, са тези хора, които са преживели и са преминали през най-тежките и най-трудните битки. Така наречените ветерани. Ветераните. И ние имаме така, една така българска поговорка. Не питай старило, а питай пътило. Питай този, който е припатил, този, който е преминал, този, който ги е преживял нещата. Той ще каже как е преминал, как се е чувствал, как се е приборил. Той ще ти опише до какво отчаяние е стигнал. Той ще ти опише какви решения е взимал. И как е оцелял. Такъв човек питай да ти разкаже историята. Не питай някой, който е много стар, който е живял тихо и спокойно и е нямал сътресение. Той няма на какво да те научи. Той ще ти разказва хубави истории, но няма да ти послужи как да излезеш ти от твоята ситуация. Христос показа своите рани, символ на немощта, който беше на кръста. На кръста. Отче мой, защо си ме оставил? Когато носеше греха на цялото човечество, когато беше прекован, когато беше бичуван, когато беше нараняван, когато тече кръвта, между другото на първото място, където потече кръв, в последните дни на Христос, знаете ли къде беше? Първото място, където потече кръв. Той не беше на кръста. Беше в Гецсимания, беше на молитва. Първото място, където потече кръв от Христовата пот. Така че молитвата е изключителен дар, който Господ ни е дал като хора на тази земя. И ние трябва да го
използваме на максимална мощност. Но да се върнем към Христовите рани. Приятели, много пъти ние забързани в духовното си ежедневие да спасяваме хора, да служим на Господа, забравяме, че трябва да се създаваме приятели. Забравяме, че трябва да бъдем обикновени, нормални хора и да си имаме около нас нормални хора, с които да споделяме нашите тежести и нашите немощи. Много пъти ние искаме само на Господа да говорим. Но някой път Господ праща до нас хора, обикновени хора, елементарни хора. И Той не говори чрез тях, Святия Дух не говори чрез тях. И ние трябва да се научим да разпознаваме как Святия Дух работи чрез елементарни обикновени хора. Мога да ви дам много примери в Новия Завет и в Стария Завет. Царя трябваше да се потопи в Йордан. Каза, няма да се потапя. Аз очаквах нещо, пророка да ми положи ръце, да помаха там, да направи нещо. Ние си имаме сумати реки в Сирия. И слугите отидаха до него и бе, господарю, ако те беше накарал да направиш нещо голямо, какво ще да го направиш? Святия Дух говори на този човек, чрез слугата. Който толкова си има, иди са потопи 7 пъти и са изцели. И човекът беше изцелен. Не само, че беше изцелен, но и закара във вражеския стан едно обърнато сърце. В Сирия, мисля, че беше. Да. А пък преди да бъде той изцелен, една слугина пък от неговата къща каза, абе, ако беше отишъл в Самария, пророка, той ще да го изцели. Малки хора! Мънички хора, които после се оказва, че са задвижили големи сили и Господ ги е употребил. Така че Христос показа своите рани на своите ученици. На своите приятели. И Христовото учение е постоянно съпътствано с наранявания, с подигравки, с мъчения, мъченичество, с насилие. Преди да станат атентатите в Париж, от много години се говори, че в тези райони, където има християнско население, са избивани и са били гонени тези хора. Но тук при нас просто информацията пресига по друг начин. Така че в днешно време Христовото Слово дава насърчение на всички тези хора. На хора, които са в радост, на свобода, но то дава и насърчение и утеха на тези, които са и в гонение, и в лишение. По примера на нашия Господ. Апостол Павел казва, че носи на тялото си белезите заради благовестието. И той беше човек, който беше нараняван, имаше белези по тялото си. И аз ще ви прочетя от Галатяни 6 глава 17 стих. От сега нататък никой да не ми досажда, защото аз нося на тялото си белезите на Господа Исуса. Братя, благодата на Господ Исус Христос да бъде с вашия дух. Амин. Той имаше белези на своето тяло заради Евангелието. И аз се удивлявам на Христос, на апостолите, които правят обратните неща, които обикновено човек прави. Особено пък ние българите. Ние българите, когато някой ни обиди или нарани, казваме край. Този човек за мен не съществува. Много хора изпадат в депресия, много хора се затварят в себе си и държат в себе си това огорчение. Но цялото Христово учение ни учи и ни подготвя, че ние ще бъдем наранявани, ние ще бъдем подигравани и въпреки това трябва да продължим да живеем напред. Сякаш напук на всички обстоятелства, ние трябва да продължаваме да живеем напред, независимо от това, че върху нас има някакви белези. Независимо, че има някаква болечка, независимо, че има някаква дума, която ни е казана. В Псалом 64 от 1 до 4 стих се казва, че горчивите думи са като стрела. Някой път ние чуваме горчиви думи, които ни прострелват, ни пронизват и ни боли вътре. В Еремия 9:8 се казва, че езикът е отровна стрела. Много пъти около нас има хора, които ни говорят с отровни стрели и биваме наранявани отвътре. А то целта е човек да бъде прекършен отвътре. Отвътре да бъде прекършен.
Но благодарим на Господа, че има някой, който се грижи за нас. И това е славната надежда на благовестието, защото, пак ще цитирам апостол Павел, той казва, че когато има страдания, има и утеха, която е от Бога. Утеха. И много често, когато ние страдаме или когато ние сме наранени, ние не търсим утехата, а по-скоро търсим възмездие. Много често нашата плът, нашето его реагира и ние искаме възмездие. Искаме да се го върнем по някакъв начин. Искаме този, който е наранил, и той да почувства същото. Но всъщност възмездието никога не ни носи утеха. Апостол Павел казва, че Господ е този, който ни утешава. И аз ще ви прочета един пасаж от 2 Коринтини 1 глава. Павел с Божията воля, апостол Исус Христов и брат Тимотей до Божията църква, която е в Коринт, до всички светии, които са по цяла Ахия. Благодат и мир да бъде на вас от Бога нашия Отец и Господ Исус Христос. Благословен Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, Отец на милостивите и Бог на всяка утеха, който ни утешава във всяка наша скръб, за да можем и ние да утешаваме тия, които се намират в каквато и да е била скръб. Всяка наша скръб, да можем да утешаваме тия, които са в каквато и да е скръб. Може скръбта да е домашна, може да е семейна, може да е между колеги, може да е заради гонение, може да е заради неразбиране, а може би някой път е заради нашия глупав характер, че ние сме глупави хора и правим глупави постъпки. Може би някой път сами ние сме си подредили така нещата, че да страдаме. Но така или иначе Бог ни утешава. И Господ в такова състояние ние трябва да търсим Бог, Бог на утехата. Бог този, който може да ни превърже, който може да ни изцели. Или той да ни прати, да ни събере пред човек, който да ни полее от виното и от маслото на Святия Дух. Да ни прати пред гостилничаря. Ние не знаем какви са Божиите намерения. Но така иначе е Бог е този, който ни дава утеха. И аз продължавам. Защото както изобилват в нас Христовите страдания, така и нашата утеха изобилва чрез Христа. Чрез Христа. Днешно време хората не искат да бъдат наранявани и се затварят в себе си. Защото когато човек е открит, той е лесно нараним. И затова обществото става все по-егоистично и по-затворено в себе си. Това е един от белеците на последните времена, защото Словото Божие казва, че в последните времена хората ще бъдат, нали, себе любиви. Повече небоголюбиви, себе любиви, без семейна обич. Един от белезите е без семейна обич. Не мога точно да се къде да го пише това нещо, но е без семейна обич, непокорни на родителите си. Това говори, че всеки един човек ще се затваря в себе си, и ще се изолира от другите. С една единствена цел може. Да не бъде нараняван, да не му бъде развален душевният мир или душевното спокойствие, и по някакъв такъв начин да опази себе си. По такъв начин ти не опазваш себе си, напротив. Ти изолираш себе си. И колкото повече се изолираш, толкова повече се лишаваш от общението, което е между братя, сестри, семейство, бащи, майки и родители. И когато ние нямаме общение, ние не сме силни. Ние не можем да носим тегутите си един на друг. Ние не можем да се молим един за друг. Ние не можем да бъдем тяло Христово. Защото Словото Божие каза, че ние трябва да участваме в Господната търпеза, която е общението, да разпознаваме тялото Христово, което е около нас. И когато разпознаваме тялото Христово, което е около нас, да се прощаваме един на друг, ако имаме някакви прегрешения. И когато се прощаваме един на друг, да даваме шанс на милостта, на мира, на радостта. А когато се изолираме и се затваряме в себе си, не даваме шанс на милостта, на любовта и на спокойствието, което идва от Господа. А напротив, когато сме изолирани, когато сме затворени, ние сме много лесно, може да бъдем излъгани, манипулирани, защото човек
нали, Божието Слово казва, че повече измамливо от всичко е кое? Човешкото сърце. Затова ние като хора винаги трябва да имаме отправна точка, трябва да имаме някой, който да ни коригира. Иначе сме обречени на заблуда, обречени сме на отклонение. Затова тези зли хора, които правят терористични атаки, ти живееш в затворени общества. Затворни общества. И там се говори само едно и също, едно и също, едно и също. Едно и също, едно и също. И за тях другия свят не съществува. За тях съществува само тяхната истина, тяхното разбиране. Няма други хора. Това се ражда и става, защото колкото повече се затварят хората в себе си, толкова повече стават склонни към манипулация, заблуда и мислейки си, че по такъв начин няма да бъдат наранени или пък няма да бъдат предадени. Но още при самата мисъл ти да се затвориш, трябва да знаеш, че си вече предаден и си вече излъган. Христос винаги не е призовавал да се отворим. Да отидем при брата да поискаме прошка. Да отидем при другия и да му се извиним. Той казва, каквото иска да правят на вас, това правете и вие. Тоест динамиката и силата да идва от нас. Хората, които сме на Бога. Никой не казва, че е лесно. Точно за това се иска благодат. Точно за това се иска Святия Дух да бъде върху нас. Точно за това Бог ни дава своята сила. Чрез Неговия Дух и чрез Неговата благодат ние да правим тези неща. Да преодоляваме нашата грешна природа. Да преодоляваме това естество, което ни е променило. Което греха е променило. Иначе нямаме никакъв шанс. Ще ви прочета за Йосиф. Знаете кой е Йосиф? Който беше продаден от братята си, който беше в затвора, който беше обвинен несправедливо и после стана втория след фараон. И се казва в Битие 49 глава 22 стих: Йосиф е плодоносна вейка. Плодоносна вейка край извор. Клончетата й се простират по стената. Стрелците го огорчиха и стреляха по него и преследваха го. Ние се възхищаваме на Йосиф като Божий човек. Но се казва, че стрелците го огорчиха и той преживя своето огорчение, своето нараняване. Има ли някой в Библията герой, който да не е преживял огорчение, гонение, страдание? Има ли някой щастливец в героите? Аз не съм чел за всички Божии герои. Но ако има някой така, нека да седи, който се казва, че беше от началото на живота си до края щастлив. По никакъв начин не премина през нищо зло, лошо, не беше наранен, не беше огорчен. Напротив, ние виждаме тези хора, върху които е бил Христовия Дух, които винаги са били под някакъв натиск. И Христос тук ни показва, че Той имаше пред кого да покаже раници. Той не ги показва на тълпата, Той не ги показва на Ерусалим, Той не ги показва на тези, които викаха Осанна, Той не ги показва на тези, които бяха на планината и ги нахраня с 5 хляба и с 3 риби. Той ги показа на тези, с които имаше вече приятелски взаимоотношения, семейни взаимоотношения, с тези, с които яде пасхата. Той ги показва на тези, които им каза, нали, вече мога ви да ви споделя всичко, което ми дава Отец. Дори и немощта си, дори и слабостта. Дори той е грешно да казва, че Христос е бил слаб, но когато беше на немощ. И знаете ли, когато отидем на небето, някои толкователи казват, че раните Христови ще бъдат на Него. Които да ни напомня за този момент в историята на вечността, че Той е пострадал. Че Той е пострадал за хората, и е изкупил цялото творение от греха. Апостол Павел казва, че и той носи върху себе си белезите на Христовите страдания. И понеже говорим за белези, аз мога да ви кажа, че някой път така съм се старал или пък съм си мислил как да реагирам на белега с белег.
имам някакво нараняване, имам някакъв белег, имам някаква рана. И съм търсил да съпоставя белег срещу белег. Замислили сте си с това? Белег срещу белег. Ако някой ме е наранил и ме е оставил белег в душата, как да реагирам срещу този белег с Божий белег? Словото Божие ни казва, че освен като белези, като нараняване тук на земята, които може да получим чрез благовестието, Бог също не белязва и не дава негови белези. Един сте 50-та църква. Един от белезите за 50-та църква е молитва на непознати езици. Това е белег от небесата. И когато мен ме бележи някой с белег на нараняване, аз ме отвършвам с божествен белег в молитва. Езиците са белег, че Господ ни е белязал. И това е свръхестествено явление. Това е феномен. Тези знамения и чудеса ще продължават, повярвайте. В мое име бесове ще изгонват. Така, така, така. И нови езици ще говорят. Чудо в устата ти. И много пъти, когато аз съм наранен и имам някакъв белег в душата си, в духа си, аз отвършвам с божествен белег. Моля се на непознати езици, моля се в духа. Друг белег, който Господ даде на евреите, беше кръвта на Агнето Христово по време на Пасхата. В Исход се казва, че кръвта на Агнето ще бъде белег за преминаването на къщите и евреите ще бъдат подминати. Белези. Когато някой път страдам или когато някой път минавам в немощ, аз се хващам за белега на кръвта, с която Господ ме е изкупил. И по такъв начин намирам утеха. По такъв начин намирам надежда. Друг един белег, който оставя Бог на цялото човечество, сещате ли се кой е? В Битие 9 глава 16-17 стих. Дъгата ще бъде белег. Господ е белязал цялото небе с тази дъга. Е казал, че вече няма да пращам потопа на земята. Така че аз като видя дъгата в небето, виждам Божия белег, който е върху цялата земя. В Матей 24 глава Господ Христос говори за други белези, за белези на Неговото идване. Така че дявол не нанася белези, той не наранява по някакъв начин, но Господ също ни дава белези, също ни дава някакви знаци, с които да противопостоим на това, което сме преживяли. И така се разсъждавам, нали, може да не е правилно богословско, но така се разсъждавам. Белег срещу белег. Нараняване срещу радост от Святия Дух. Скръп от света срещу изпълване със Святия Дух. Лоши думи от хора срещу Христовите думи на утеха, Христовите думи на надежда в моя живот. Унил дух, който осушава костите, срещу него изправяме весел дух, весело сърце, което е благотворно лекарство. И така, в себе си, както каза апостола, има две мнения в мен. Едното да се отдаде на страданието, да се отдаде на тъгата, да се отдаде на раната, а другото да търси изцелителя, да търси Господа, да търси Спасителя. И въпреки всичко, да продължа да живее с тези рани и с тези белези, които са нанесени. По телевизията много често дават наскоро време за жени, които са преживели рак, които са загубили част от тялото си. Гърдата, косата. И знаете ли, винаги срещу тях застава друга жена или друг мъж, който е преживял нещо такова. И той обяснява. Аз бях така. Бях в депресия, бях в отчаяние. Но намерих сили в себе си и продължавам да живея, да се радвам на децата си, да се радвам на живота си, независимо, че съм преминал през това нещо. И аз казвам, Господи, как тези хора, които са невярващи,
са открили този принцип, който ти ни говориш в Божието Слово. Че живеем ли, умираме ли, ранявани ли сме, не сме ли наранявани ли, ние сме Господни и отиваме към небесата. Славната надежда на християните. Най-великата надежда на християните. И това е акт на безкрайната Божия милост. Не само, че Той е дошъл на земята, не само, че е умрял на кръста, а между толкова с много хора в Бургас, в България, Той е избрал нас, мен. Мен и теб. Не само, че не е избрал, но Той не е разкрил Словото си, дал ни е Духа си и от нас се иска да ги практикуваме тези неща. Да знаем, че живеем в зъл свят. Да сме готови за това нещо. Да, никой не иска да бъде нараняван. Никой не иска да бъде по някакъв начин унижаван. Но Христос ни казва, че през пътя на страданието и унижението има изходен път. Амин. И ние можем да преминем оттам. Словото Божие ни казва, че чрез Той вкус е смърт, чрез благодат. Чрез Божията благодат вкус е смърт, която е за всеки човек. Така че, братко и сестро, аз с това искам да завърша, че ние можем да живеем дори и да сме наранени, дори по някакъв начин да сме белязани от някаква рана. Ние можем да живеем и ще живеем и ще продължаваме да живеем, независимо от какво сме пострадали. И Господ не те е наказал. Напротив, Господ ти дава сила да преодолееш и да живееш и с белезите си, и с раните си. Защото самият Той носи белезите на своето си тяло и не се срамува от тях. И беше достатъчно открит да покаже своите рани и своите белези на своите ученици. Ние днешно време виждаме хората каква е съветата. Ако имаш тук на лицето някакъв белег, пластичният, всеки иска да се скрие белезите. Всеки иска да се прикри. Да не се вижда. Но Христос не ги скри. Показа ги. И точно в тези рани и в тези белези от раните, за които той е пострада, предполагам, не знам дали брат Симеон ще съгласи, е нашата сила на вярващите. Нашата сила. Нашата сила. Да взимаме пример от Христос, който през все това, че беше в Божия образ, не счете, че трябва да държи равенство с Бога, но смири себе си, дори до смърт на кръст, и пострада, за да изкупи нашите души. Нека Бог ни благослови. Словото Божие ни дава велика надежда и велико насърчение за това, че нашият Господ, който пострада, забележете, несправедливо, който беше обвиняван, който не извърши нито един грех на земята. Най-много боли човек, когато го обвиняват несправедливо. Христос не даде този пример. Той каза, в какво ме обвинявате? В какво ме обвинявате? Ако не вярвате на думите ми, вярвате на делата ми. Словото Божие казва, че той върши всичко добро. Всичко добре го вършиш. И той беше предаден на разпятие. А на негово място пуснаха един престъпник. Аз сигурно ще да изпадна в депресия, в унение и няма да мога да го преживея. Така се разсъждавам. Как? Аз правя добро, пък в един момент ме ме изкарват зъл, пък зле го пускат. Но Христос ни казва, че може да се премине и през това нещо и ние може да продължим да живеем и да живеем не само тук за нас и за нашите домашни, но да живеем и за Него. Защото много често много хора се разсъждават по този начин, че след като ми се случва нещо в живота, значи съм имам проклятие. Бог не ме благославя. Бог не ме обича. След като стават такива неща в живота ми, значи съм далеч от Господа. Не, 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 не. Ако имаме правилно стояние пред Бога, ние със сигурност ще страдаме.
Страданието може да не е такова, както страдат мисионерите или тези хора, които са били преди нас. Но така или иначе, ние ще преминаваме през скърби, тегути и трудности. Това не е проблем. Проблемът е да останем в скърбите и в тегутите. А Бог иска да преминем, да преодолеем, да продължим и да сме способни и на други хора да помогнем, да полеем къде вино, къде масло, като човека се възстанови и сам тръгне в пътя. На правдата. Амин. Нека Бог да ни благослови. Аз ще завърша с една молитва. Господи Исусе, ние ти благодарим, че ти ни разкриваш в Твоето Слово как трябва обратно на нашата природа ние да бъдем открити. Как трябва да намерим хора, с които да бъдем приятели и близки. Толкова близки, че дори да споделим неща, които, Господи, сме били наранени или имаме белези, оставени от битки, от пререкания, от семейни драми. Моля ти, Господи, да дадеш нашия живот да видим наистина как ти премина през всичко и излезе като победител. Защото, Боже, ние искаме както да сме победители в радостта, както да сме победители в на работа, така да сме победители, Господи, и върху скръбта, върху немощта и да продължим да живеем, независимо от това, че в нашия живот са станали лоши неща, но ти си този, който ни водиш винаги в победоносно шествие и винаги ни даваш изходен път от каквото и да е. Нека да се фокусираме на Твоята отеха и на Твоя изходен път. Молим Те, Святи Души, да ни учиш как да се обхождаме достойно за Твоя кръст, как да се обхождаме достойно за Христа и да бъдем пример, Господи, за децата си, за братята, за сестрите и да бъдем един пример в обществото. Молим се в името на Христос и знаем, че ни чуваш. Амин.